Здравейте и с прогнозата за времето. Утре над западната половина от страната ще се установи слънчево време. Над източна България облачността ще е променлива, често значителна. В следобедните часове на отделни места ще превали, в североизточните райони е възможно и да прегърми. Вечерта обаче валежите ще спрат, а облачността и там ще се разкъса. Ще продължи да духа слаб западен вятър. Дневните температури ще се повишат и максималните ще са между 18 и 23 градуса, край морето около 18-19. Променлива ще бъде облачността в южната половина от страната. В югоизточните райони ще има превалявания от дъжд, докато в югозападните ще бъде слънчево. Минималните стойности ще са от 6 до 10 градуса, максималните между 19 и 23. В София през деня ще бъде около 18. Над планините в Западна България ще бъде предимно слънчево, докато в източна облачността ще е по-често значителна, в следобедните часове с краткотрайни валежи от дъжд. Ще духа умерен по билата и силен северозападен вятър. Над по-голямата част от Пиренейския полуостров ще бъде облачно и дъждовно. Предимно слънчево ще е времето над Италия, докато над останалата част от Западна и Централна Европа ще има значителна облачност и валежи. Над Финландия и северните райони на Швеция и Норвегия се очакват валежи от сняг. У нас в сряда ще бъде слънчево и почти тихо. Дневните стойности ще се повишат с още няколко градуса. В четвъртък ще преобладава слънчево време. За кратко вятърът ще бъде южен и дневните стойности ще достигнат между 22 и 27 градуса. По-късно през деня вятърът ще се ориентира от северозапад и с него ще проникне малко по-хладен въздух. Ще се развива купеста и купесто дъждовна облачност, на места ще превали и прегърми. В петък и събота ще бъде предимно слънчево, валежи са малко вероятни. Такава е нашата прогноза. Желая ви приятна вечер!